Здравейте, уважаеми зрители! Това е първият брой на Фолклорна трапеза за месец май, а аз съм Каролина Дичева. Днес в предаването ще отбележим Велик ден. Това е най-големият християнски празник, отбелязващ Възкресението на Исус Христос. Знаете, Христовото Възкресение се празнува 3 дни и символизира вечния живот и победата над смъртта. Трябва още тук и сега да уточнят, че тази година празникът на празниците съвпада с Гергьов ден. Затова днешният и следващият епизод са тематично свързани. И така, през тази 2024 година първият ден на Великден се пада на 5 май, а вторият на 6 май, когато е и Гергьов ден. В търсене на кулинарни находки нашият екип пътува до горнооряховското село Правда, където се срещнахме с няколко от представителките на читалище Звезда, 1905, заснехме с тях доста рецепти и научихме много за кулинарните традиции. И така, в това издание на предаването ще видите как в Правда боядисват яйца по стар метод с люспи от зрял лук. След това ще може да проследите рецептата на едно пролетно ястие, което наричат яйца с перца. И накрая ще отделим време, за да видите и как в Правда замесват и моделират великденските козунаци. Държа обаче да уточня, че великденските и гергьовденските рецепти с агнешко месо ще може да видите и в следващия брой на Фолклорна трапеза. Уточнихме вече съдържанието на днешната ни среща. Сега започваме с великденска песен, а след нея очаквайте интервюто ни с кметицата на село Правда, Венета Василева. Днес нашият екип гостува в село Правда. Поводът за това са предстоящите великденски и гергьовденски празници. Нека да започнем с разказ за село Правда. Какво може да ни разкажете за това населено място? Нашето село е споменато в историческите документи през 1415 година за пръв път. След това през вековете сведенията са доста оскъдни до 1897 година. Тогава селото е сполетяно от голямо нещастие. Било е разположено на левия бряг на река Янтра. Една пролет в тази година реката предошла много висока и заразрушила всички къщи на селото и изградените вече там църква и училище. Нещастието било много голямо, но всички жители се обединили и заедно за няколко години успели да изградят ново село на мястото, в което се намира и днес. Постепенно са изградени и църква, и училище, и читалище, и така през годините нашето село се развива все по-напред и все по-успешно. През изминалите години селото е било изключително добре познато в цяла България и в Европа с нашите строителни майстори и също така и с зеленчуковите производства, най-вече на бамя. Ние сме били едни от най-големите производители на бамя в района около нас. И до ден днешен е така.
Много съм щастлива, че днес като кмет на село Правда можем да работим в такъв добър синхрон с читалището, с пенсионерския клуб. Тоест институциите на селото са обединени, за да можем да пазим традициите и да предаваме на поколенията това, което ние сме научили от нашите баби. И сега, във връзка с наближаващите великденски празници, във всеки един дом на нашето село ще бъдат спазени християнските традиции, ще бъдат боядисани яйца, а на много места ще бъдат замесени и козунаци. По тази рецепта, която ще бъде показана след малко. Много ви благодаря за това въведение тук в село Правда. Уважаеми зрители, и в този, и в следващия брой на фолклорна трапеза ще имате възможност да проследите кулинарните традиции в Правда, свързани с едни от най-големите празници в нашия календар – Великден и Гергьов ден. Светли празници! Благодаря и на вас! Благодаря! Уважаеми зрители, започва Великденският брой на фолклорна трапеза. Както вече разбрахте, екипът ни гостува в село Правда. Намираме се в читалището на селото и разбира се, първото, което ще ви покажем е как тук боядисват яйца по стара технология. Абсолютно, да. Нека първо да се представите за нашите зрители. Приятно ми е, казвам се Виолета Иванова. Виолета, толкова сте млада, знаете как се боядисват яйцата не с купечките бои, а по стария начин. Да, знам. По този начин ми е показала моята баба как се приготвят и стават много интересни, защото са шарени и с наситен цвят. Любопитна съм да видя наистина. Да, а същевременно е с природни неща. Това са люспи от лук. Съответно от червен лук за червени яйца и от жълт лук, които стават много, много красиви жълто-оранжевеещи яйцата. Това, което Виолета ми сподели в предварителния ни разговор, беше, че тя няма да вари люспите предварително да прави тази отвара, а ще завивате яйцата в люспите. Точно така. За първи път ще видя такова. Яйцата се завиват ето така в люспи, съвсем импровизирано. Не се подреждат по някакъв специален начин и така нататък. Съвсем импровизирано се увиват самите яйца в люспите, след което ги слагаме в чорапчетата. Да. Завиваме плътно с конец, завързваме и слагаме яйцата да се варят така. Варим около 10 минути, нали, за да са твърдо сварени, а не рохки. След което вадим, изчакваме да изцинат малко. Махаме от чорапчето и от люспите и ще видим крайния резултат. Дали ще се получи такъв, какъвто едно време се получава. А изцяло ли ще се покрива яйцето или така ще остане във формата на люспите? Ами ще се постараем изцяло да го обвием в люспи. Като пак казвам, че не е нещо особено, просто ето така се подреждат люспичките долу-горе. Така ли ги боядисвате и в къщи? Да, в интерес на истината всяка година си правя яйца с люспи в къщи. Не пропускам. Накрая единственото, което е, ги намазвам с малко олио, за да бъдат по-лъскавки. Но всяка година правя с люспи. Стават много красиви, много интересни. И различни. Да, да. Различни и са нашарени. Тъй като люспата има пукнатинки и нали, точно там не може да обви люспата. Има пукнатинки и остават така малко. Ето така. Чувала съм, че по-бавно, по-трудно се боядисват яйцата, когато се използват природни продукти. Даже някъде са ми казвали, че и цяла нож ги остава такиснат. Тук наистина ще ми е интересно да видя какъв ще е крайният резултат. Значи да, по принцип по-бавно, защото не съдържат някакви химикали. Нали, това е изцяло природно и наистина е малко по трудничко да се получат нещата и толкова да са наситени цветовете, но пък за това е всичко чисто екологично.
Яйцата ще ги сложим в студената вода. Да, това е важно да се каже. Защото ако ги сложим в гореща вода, има вероятност да се напукат. А иначе, моята баба ми е разказвала как преди са ги правили, какъв е ритуала. Ставали са момите рано сутрин по изгрев слънце, отивали са на чешмата за мълчана вода. Значи мълчаната вода е, за да не се напукват яйцата. Такова е поверието, така ми е разказвала. Значи отиват момите, пълнят водата в менците и трябва да се въздържат всячески да говорят. Момците са се опитвали да ги заговорят, да ги задяват, но трябва да бъдат мълчаливи. В никой случай да не проговарят, защото разваля се магията и яйцата ще се напукат. Като се приберат в къщи, с тази мълчана вода се мият яйцата. Първо измиват се добре, след което вече се слагат да се варят. Отново в мълчаната вода, отново се мълчи, докато варят. Докато врат яйцата, се мълчи, за да не се напукат, да бъдат здрави. Тук малко не ми се получи, но така ще го оставим. И както всички знаем, че червеното яйце трябва да е първо, затова и първо с червените люспи ще направим. Сега в случая, както останаха от червените люспи, ще ги спусна вътре в водата. Ще направим само потрички, защото доста време отнема, докато се приготвят самите яйца. В смисъл да се обвият с люспите и така. Ще сложим люспите вътре. И така изчакваме да заврат. Да продължа нататък. Значи, като се извади първото червено яйце, знаем всички каква е традицията, се прави кръстче на челцата на децата. Да са здравички, да са усмихнати и всичко да им върви на добре през годината. Сега, докато чакаме да заврат с червените люспи, мога да приготвя с люспите от жълт лук. Яйцата вече са готови и за мен лично, предполагам, и за телевизионните зрители ще е много-много любопитно да видим как са се отцветили. Сега, първо ще ги отстраним от котлона и ще изчакам мъничко, за да изтинат. Съвсем малко, нали, трябва. През това време ще сложим тенджерката с водата за другите яйца, които опаковахме, така да се каже, в люспи от жълт лук. Варят се отделно, не се смесват? Ами не се смесват, защото боите ще станат, нали, едното жълто, другото червено, ще стане по-неопределен цвят, а ще се смесат. Тук също ще сложим люспите останалите, за да подсилим, така да се каже, ефекта. Ето така. И усилваме котлона малко, докато заврат. Сега да видим какъв е резултата от червените люспи. Искрено се надявам да се е получило така, както трябва. Да. Изглежда плътен цвета. Да, то така и трябва да бъде, за да може да са добре покрити самите яйчеца, да станат добре отцветени. Така си ги изваждаме. Смело пипате. Да, свикнала съм вече. Тази тенджерка я отстраняваме. И да видим сега същинския резултат. Да. Какво всъщност се е случило. Така. Да.
знам сега дали ефекта, който искахме, се е получил. Ето, да, дори не е точно червено, а тъмно. Ето го първото яйце, което е с люспа от червен лук. Да, шарено даже. Да. Получават се по-кафеви, защото, както казах, чурупките на яйцата са по-тъмни. Ако са по-светлички, да са бели чурупките, ще се получи по-хубаво. По-ярък. Да, по-ярък. Но това е в случая. Яйцата връх, предполагаме, че вече са готови. Предполагам, да, че вече са готови. Повряха 10 минути. Смъкваме ги от котлона. И по същия начин повтаряме процедурата. Изваждаме си ги внимателно в чиника. Хубаво е малко да простинат, но сега като че ли по-лесно ще се получи. Дано, и аз така се надявам. Ще видим сега. В принцип, като се хвани крайчето на конеца и да тръгнем всичко нормално, няма проблем. И ето го първото яйце с жълта люспа. Направено. Ето така. Разликата е осезаема. Да. Разликата се вижда. Какви други традиции имате тук по отношение на великденските яйца специално? Ами, за великденските яйца нещо по-специално нямаме като традиция. Както споменахме вече, първото се прави червено, нали? Прави се кръстче на челцата на децата. Украсяваме си чиниката, в която ще бъдат подредени в последствие с здравец, предимно с здравец. Някои вече използват такива изкуствени треви, които са, нали, много модерни за многократна употреба, но все пак това си е нещо, което е автентично. Отделяте ли едно яйце, което да престои, да, цялата година? Задължително. Първото яйце се отделя. След като се направят кръстчетата на децата, както казахме на началото, първото яйце се отделя. Слагам го в началото, лично аз го слагам пред иконата на Света Богородица и в последствие вече го съхранявам в хладилник. Знам, че преди време яйцето първото се е съхранявало в зимника, в мазата. Но сега вече имаме хладилница за тази цел. А какво се случва с старото яйце? Миналогодишно? Миналогодишното яйце на различните места са различни традициите. Аз лично съм чувала, че трябва да се хвърли в есенниците, в посевите, които са насяти есента. Това са жито и ечемик. И ако яйцето не се вижда, т.е. ако посева е толкова голям, че яйцето не се вижда, че е червено... Това на нивата се случва. Това на нивата. Щом яйцето не се вижда, че червене, значи годината ще бъде плодородна и богата. Ако посева е мъничък, слаб и се вижда, нали, че яйцето е там хвърлено и се червене и боята, не е много на хубаво, защото, нали, трябва все пак посевите да са така буйни. По-високи. По-високи, буйни, за да могат да родят съответно повече. И ето така с здравец. Сега ще я аранжирате както го правите вкъщи. Да, както правя вкъщи. Ето така с здравец предимно. Са здрави всички вкъщи. Са здрави всички вкъщи. Да, здравето все пак е най-важното. След което яйцата вече са поистинали и ги намазвам с съвсем малко
олио, колкото за блясък да придобият. И това е като цяло приготовлението на яйцата. С намазването им приключва. Салфетчицата. Съвсем маничко е нужно, колкото да придобият блясък. Няма нужда да се прекалява. Сега наистина изглеждат различно. Да, определено. Да. Още по-красиви стават. Нищо сложно няма в технологията, така да се каже. Много е лесничко, много е... Да, определено аз ще опитам този метод на вредисване на великденски яйца. Пробвайте, да. Пробвайте. Първо е, че с природни продукти. Да. И стават... Всяко става уникално за него си. Различни украси. Няма едно с едно, което да се повтаря. Да. Това е. Резултатът е сполучлив, можем да обобщим това накрая. Да, сполучлив е, с изключение на една жертва от яйцата. Винаги има, пак да. Пак винаги да. Има такива. Да. Много ви благодаря за това, което показахте на мен и на зрителите на Фолклорна трапеза. Светли празници, живи и здрави и до нови срещи. Благодаря ви, всичко добро и на вас, най-вече здраве и до нови срещи. Уважаеми зрители, може би и сами се досещате, че по продуктите, които са пред нас, че следва една, така да я наречем пролетна рецепта. Пролетна... Как се казва тази рецепта? Пролетна рецепта, която съм научила от моята баба, а и свекърва ми също я готвеше и се казва яйца с перца. Много интересно име, весело ми звучи. Да, с перцата от зеления лук. Първо да се представите на нашите зрители, които ви гледат в момента. Аз се казвам Магдалена Канева. Аз се казвам Евелина Иванова и съм библиотекар в читалище Звезда. Тоест наш домакин днес, да напомни на зрителите, че екипът ни се намира в село Правда, което пък е съвсем близо до Горна Оряховица. И така, след тези уточнения, сега да уточним и продуктите по тази рецепта, какво ще използвате? Продуктите са съвсем елементарни, това, което се намира във всеки един селски двор. А именно зелен лук, от който се ползват предимно перата, без бялата част, и яйца, които са снесли домашните кокошки, свободни, които се разхождат свободно в двора. И съответно брашно, сол и черпипер. Подправките. С какво започва тази рецепта? Започваме с накълцването на лука, на перцата.
Айде, моето момиче. Айде, сговорна дружина. Сега баба ще го научи на една много лесна рецепта, която са приготвили и моите баби, когато моята баба, когато се е върнала от работа и не е имала време да готви нещо по-засукана, така да се каже, манджа. А вие роднини ли сте? Не. Не сме роднини, но се уважаваме много, което е най-важното. Отделяме бялата част на лука, която може да се използва за друго ядене. И накълцваме зеленото. Изсипваме лука. Само да уточним, след това ще слагате ли във урната? Не, не. Всичко тук се случва? Всичко е тук, да, в... И с едни домашни бабини ръкохватки държим тавата, за да ни не пари. Разбрах аз, че тук имате и женски клуб, в който да. Работите, плетете сигурно, майсторите да, различни да, неща. Да, различни неща се правят, мартинички за първа пролет и различни неща наистина. До каква готовност? Ами да помекне да се 5-6 минутки ще намалим малко котлона, че е силен. Айде, моето момиче, да нарежеш джоджана, да е готов. Някаква друга зеления може ли да се добави към тази рецепта? Магданоз. Може магданоз да се добави, да. Всичко се случва много бързо. Тази рецепта. Да, но рецептата е от бързите. Сега ли се добавя? Сега. Моята свекърва ме е учила. Сега ще добавим брашно. И тя ме е учила така. Когато се прави или каша, защото по-рано са правили каша, само с брашно, на човек по една лъжица брашно. И става нормално, така че сега ще сложим 3 лъжици, не много пълни. Ето така. И продължаваме. Чакай, сега се сгъстява. Сега, бабо, гледай. Сгъстява се, но няма да се плашиш, че става гъсто. То хем, брашното хем поема от мазнината, хем леко се запича. Намаляме малко котлона, за да не го загорим. Да, по-вкусно става, когато се запича брашното. Да, когато брашното е запечено, става по-вкусно яденето. Така. И сега започваме да наливаме водичка, за да се разреди, да стане като кашичка. Няма да наливаме всичката вода на един път, за да не го разредим много. Преценяваме. Вече това, преценката е на око, колко гъсто. Може да кажете милилитрите. Не, не мога да кажа милилитрите, защото после, ако е по-рядко, после яйцата, като се щупят в него и те сгъстяват, като се съберат, нали, да се сварят, те сгъстяват. Така че милилитрите не мога. Не съм мерила никога милилитрите. Малко водичка наливаме. Тук като заври и се сгъстява още. Може да сложим още малко вода, да добавим и сол. Какво? Да помогна? Да. Сол. Дай маничко водичка още. Налей малко водичка. Да, добре. Сега
ще сложим и сол. Още малко ще сложим. Да. Така. Сега ще сложим и джоджена, да може малко да се попари 2-3 минути 4, за да може да се пусне хубаво аромата. Ето започна да завира. Слагаме и джоджена. Яйцата. Ще ги разбивате ли или цели ги чуквате? Яйцата цели на очи да останат. И това всичко се случва на котлона? Това всичко се случва на котлона, да. По-рано са го правили на готварската печка, която се палеше с дърва. И цялото дъно на тавата, като е на печката, така, малко ще намалим. Вече сме готови да щупим и яйчицата. Айде, моето момиче. Айде, баба, давай. Сними тук зеленение. Давай. Щупвай яйчицата. А, така. Боже, още малко ще намалим. Точно така. И ще станат като забулени. Точно стават като забулени. И отгоре с малко чер пипер ще поръсим за аромат. А, няма да ги обръщате? Не, така. Няма да ги обръщам. Не ги обръщам, а с другата лъжица. Ето така ще направя малко. Ето така. За да може хубаво да се стегне белтъка. Жълтъкът, че остава малко рохкав, въобще не го бърка. Който иска с по-стегнат жълтък, може да ги остави повече време на котлона. И те вече като поседят в горещата каша и белтъка се стяга напълно. Защото то не може веднага, докато е горещо, да се сервира. За да не останат рохки жълтъците, какво трябва да се направи? Ами, за да не останат рохки жълтъците, може да се оставят повече върху котлона, върху горещия котлон. И жълтъците също се сваряват в горещата каша. След отнемането от котлона, трябва ли да престоят по този начин? След отнемането от котлона 10 минути, колкото да се стегнат хубаво, да се достегнат яйцата и съответно и малко да поистине самото ядене. Черния пипер, кой момент се добавя? Сега ще добавим малко още да се стегнат белтъците и ще добавим черния пипер. Вие как харесвате яйцата? Рохки или аз напълно сварени? Харесвам ги рохки. А вие? И аз ги предпочитам рохки. Ами, решено е. Ще ги оставим рохки. Ще оставим по-рохки, да. Сега малко ще завъртам, защото тавата е по-голяма от самата плоча на котлона и да не е само в средата да ври. Да може да са белтъка да се стегне добре. За него следите най-вече? Да, най-вече следя белтъка да се стегне по-добре. Опита си личи. При вас справяте се във всякакви ситуации, дори да не сте в собствената си кухня. Ами, стараем се. Стараем се да се справяме. Пък и все пак е опита според годините. Сте жива и здрава. Дай Боже!
Споменахте, че тези носи са ви нови в предварителния ни разговор. А как изглежда автентичната носия на село Правда? Автентичната носия е с типично такана пола, шита от такан плат, който е в различни нюанси. Моята е в черно с много ситно бяло, като пипитено, но не е точно пипитено. И престилките също са такани от този вид, който е на такива престилки, а има и други, които са шити. Така на престилка, но е нашивана допълнително с вълнени цветни конци на различни, на рози, на някакви фигури геометрични. И също ризите също са нашивани. Те са автентични, бродирани, да, нашивани. Това е тук за... То всъщност не само за нашия край, предполагам, че и в други краища на България. Те с поли не сте спещимали? Да, с поли и с такани престилки. Да. Така, сега вече можем да сложим малко чер пепер за аромат. Сме готови с бързата ехния. Аз много ви благодаря за тази рецепта, която ни показахте. Със сигурност тя ще е полезна за много от нашите зрители. Бърза, с малко продукция, изглежда много вкусно. Уважаеми зрители, имайте ми доверие и пригответе нещо за писане, за да си запишете необходимите продукти и сами да си направите вкъщи тези яйца с перца. Да, яйца с перца, точно така. Яйца с перца. Необходими продукти. 2 връзки зелен лук. 6 броя яйца. 2 супени лъжици брашно. 1 чайна лъжица сол. 150 мл. Олио. Джоджен и черен пипер за овкусяване. От 30 май до 3 юни 2024 година в град Хисария ще се проведе 12-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Организаторите от Еврофолк Академи, община Хисария и Народно читалище Иван Вазов отново ще посрещнат за участие хиляди певци, танцори и музиканти, носители на идеята за запазване и популяризиране на фолклорното изкуство на Балканите. Заповядайте! Добре дошли в вълшебния град с вълшебните извори. До мен е Надежда, която в следващите минути ще приготви козунак, нали така? Да, така, добре дошли. Сега по стара рецепта ще приготвим козунак. Първата част от козунака е да разбием маичката в топла водичка. Ще я намачкаме, за да може козунака да се подхвани. Колко време трябва да престои маята във водата? И по принцип трябва да ще сложим и малко брашенце и тя започва да се увеличава обема. И след като се увеличи обема, ще я прибавим вече към основното замесване на козунака. Какви продукти ще включва тази рецепта? Тази рецепта съдържа съвсем натурални български продукти, естествени, брашенце, което е около 700-800 грама, маичка, към маичката ще сложим маничко захарчица, докато я подхващаме, и едно яйчице. И така ще престои известно време. Ще прибавим малко брашенце. От кого знаете тази рецепта? Тази рецепта я знам от моята баба.
На времето тя я правеше и тогава и козунаците ги печаха в пещ. Това е интересно. Да. А сега вече козунаците ги печем в фурнички, а някои много по-бързо отиват на магазина и си ги купуват. Ето, прибавяме и малко брашенце, докато се получи кашичка. Днес и в интернет пространството и навсякъде има много рецепти. Може да намерите всякакви рецепти за козунаци, но вие ползвате точно тази на своята баба. Да, ползвам точно нея с тези продукти, които са си от едно време. Сега има с много подсладители, има с най-различни варианти, но едно време тези неща не ги е имало. Използвали са си чисто натуралните продукти, тези, които са имали в къщи, в двора, яйчицата от кокошките, млякото от кравичките и така. Ето, вече започва да се образува кашичка, която ще оставим за в момент там няколко 10 минути, да започва не да увеличава своя обем. Добре, изглежда наистина. И през това време ще приготвим другата част за месенето. Дълъг е процеса по приготвянето на един козунак. Минава през няколко етапа. Освен това трябва и да втаса добре. Да, така да, че се иска почти цял ден време. Да, изисква. Като се започне от сутринта, то някой път отива до вечерта. Отделяме едно жълтъче, с което отгоре ще намажем козунакчето и го отделяме на страната. Другите яйчица ги слагаме в нещо. Да обобщим, 2 яйца и половина в брашното. Да. И едно в маята. Да, едно в маята. Захарта е около 150 грама. 2 ванилики за аромат. Олиото е около 130 грама, част от него слагаме в началото, другата част ще сложим постепенно, докато умесваме. Лимонче. Лимонова кора или лимонова есенция, но в миналото по лимончета или каквото са имали. Цялата кора неща? Не, той е доста голям, той е лимон, просто част от кората, за да бъде по-ароматен, няма нужда, защото дозичката ни този път е по-маничка. Ето маичката започва да прави балончета, започнала е да шухва. Я прибавяме към другата смес. И прясното млекце, което е затоплено. То колко мл? Прясното млекце е 150 и захарта е 150. По принцип, захарта и прясното мляко винаги във всяка една рецепта са вървят еднакво. Хубаво е да е топличко прясното млекце, за да може да се стопли брашенцето. И всичко това. И започваме. Още в началото ми подсказахте, че пазите спомени от детството си, от живота си, със своята баба. Да, тя ли ви научи да месите? Да. И двете ми баби месиха. Първо питки съм започнала, първо корабийки сладки, но от мъничка баба, докато мислиш, аз обичах така покрения да си играя с мая и с брашно, с тестото, давала ми да опитвам.
Първоначално замесваме сладки корабийки, в последствие започнах питки и така, и козунаци. Така до козунаци, виж пилотаж за мен. И така до козунаци, с замесването на козунака, вече там е по-сложничко, по... Това ли е най-трудното тесто? По-трудничко е не заради друго, защото е сладко тесто. Сладкото тесто втасва малко по-бавно спрямо питката. Питките втасват по-бързо, по... Според мен и по-трудно се изпича като чили. Да, пак точно по тази причина по-бавно втасва, по-бавно се изпича, защото е сладко. Нека да кажете това как се нарича, което използвате и колко е старо. Ами, то е, може би, това се казва огрипка, поне така го казваме и ние. Така е, да. Това е огрипка, това е на майка ми от бабата. О, семейна ценност. Да, семейна ценност е, нащувката е сменяна, но огрипката се пази и служи точно за това, за почистване на нащувката, за почистване на ръката. Колко твърдо трябва да е това тесто? Тестото мекичко. Мекичко и не трябва... По-меко. Да, по-мекичко. Не трябва да бъде, както казваше баба, удавено в брашно, а да се меси постепенно. Ще започнем да донаждаме и по-маничко и от олиото. И след малко ще извадим тестото от нащувката и ще започнем месенето навън, извън нея и по-точно биенето на козунака. Козунака трябва да го месим и бием, докато започнат по тестото да има прешки. И тогава се оставя вече да втасва. Тогава вече ще го залим, да. И ще го оставим да втаса. Вече спирате да слагате брашно. Да. Само... Еми, да, или печи при нужда, но по-много маничко ще донаждаме, ако нещо усетим, че не лепни с брашенце. И продължаваме на масата с така нареченото биене на тестото. И така. И месим тестото един път така, после го кръстосваме така. За първи път виждам. Така казват, че се кръстосвало вътре и било за жилки. После ага, за... да. Конци, сега... дето им да, казват, да. За конци. Сега дали има такъв ефект, не знам точно, но така. И накрая ще видим. Накрая ще видим, да. Това, което предстои да се случи в следващите минути, можем да определим като втори етап от приготвянето на козунаците. В първата част замесихте тестото, оставихме го, уважаеми зрители, да втаса. Ето, може да го видите. Че е отруило обема, като го бътнем и ето, то се връща. Да. Така е. Бътваш с пръщи, тестото се връща, значи ето и мехурчетата, което е образувало, значи тестото вече е готово втасало и може да започнем следващия етап от оформянето на козунаците. Така. Лекичко ще премесим тестото и след това вече ще го разделим на желания брой козунаци, които ще приготвим. Ето, като започнем да премесваме, то как си спихва. Тестото е доста топличко, понеже козунака обича топличко. Ето и другата функция на огрипката. Е остра всъщност. Да, остра е, да. И може и с нея да са... Ето, надолу горе две еднакви части и всяка част на потрички. Трябва да се получат шнурове, така да ги наречем. Да. Когато слагаме пълниш, по принцип, с точилката, нали, разточваме. Тук не е необходимо. Ами да, тук не е необходимо. Просто... И като се оформят и малко люци, за правата на трите шнурчета,
то си еластично тесте. И започва най-атрактивната част. Да. Ето, ще махнем леската. Средата навън. Ето, козуначето е готово във формичката да втасва. Бързо се случва всичко. Когато ръцете са умели. Еми, да. Аз лично ги би плета отгоре надолу, че ми е всеки, по-лесно. Да, всеки кой както си е свикнал, аз просто така съм свикнала и ето ги. Изглеждат чудесно. Все още мънички, но ще се надуят. Сега отново ще ги сложим на топличко, да може да втасат, да напълнят формичките и тогава пак ще се върнем отново, за да ги довършим. Ще имаме търпението да изчакаме и това втасване на козунаците. Надя, нямам търпение да покажем на нашите зрители как изглеждат тези плетени козунаци, които ти направи наистина много добре. Айха! Напълнили са формичките, козунаците вървят много добре за сега, което е чудесно. Топлички, ручички, мекички. Сега ще ги намажем с разбития жълтък, който си отделихме в началото, преди още да ги замесим. Четирите яйца от рецептата. Да, точно така. Само жълтък ли, олио, нещо друго има ли? Съвсем капчица, две олио, просто за... За блясък? Да, за по-добър гланц, точно така. Печенето зависи, всеки трябва да си прецени формичката и да си... От начало 10 минутки да, само на долен реота. Само на долен реота, ако фурната го позволява. Има вече съвременни фурни с вентилатори, които пък... Там на по-слаби градуси, отгоре и отдолу, в началото пак 10 минутки и след това постепенно се усилва. Доколко може да се усилва? О, не много. Тестото е сладко до 180. 180, да. Не повече, да, като стартираме примерно от 140-150, да може да бухне още допълнително козунак и постепенно усилваме или задържаме, на това зависи, пак казвам, от фурната. Тук ще пуснем само... На долен реотан, след 10 минути ще пуснем съвсем слабичко и горния да продължат да се пекат. Да. Добре, ще ги следим. Това е за сега, уважаеми зрители. Ще се видим много скоро отново. След толкова много етапи и толкова много труд по тези великденски козунаци, най-сетне можем да ги покажем на нашите зрители. От тук ги виждам, че изглеждат много добре, а и се изпълни с тяхното ухание въздуха тук. Да, вече сме на финала, може да се каже на финалната права. Козунаците са готови, изпечени. Сега ще ги извадим от фурната. Ще ги намокрим отгоре лекичко с захарен сироп и веднага поръсваме с захарта. Захарта ние сложихме в началото. Има домакини, които практикуват тая част, но при печенето тя много бързо се разтапя и карамелизира и бързо прегаря отгоре. А за да остане бяла хубава бяла захар върху козунаците, я слагаме най-накрая на финала. И сега ще видим вече нашия резултат. Да, нека да видим. Изглежда прекрасно. Не е изгорела кората отгоре. В същото време е изпечен добре. Ами да, но ще видим. Все пак и ще го... Захарния сироп как е приготвен? Захар и водичка. Съвсем елементарно, просто захарта. Какво съотношение, за да е достатъчно? Ами, за да е достатъчно, две лъжици вода и лъжичка захар. Две към едно, да. Две към едно, за да се разтвори и да може да полепне захарта.
и след секунди ще ги извадим от формичките. Не се покриват с нищо, за да престоят. Как се съхраняват? Честно казано, много дълго време не ги съхраняваме. Но по принцип се завиват. Завиват се в такива домашни кърпи, които от едно време имам такани, нали, в къщи. И сега вече има и нейлонови кисийки, но задължително, докато е топъл козунака, трябва да бъде завит в кърпа. Кърпа, да. Защото в нейлончето той бързо ще се подмокри отстрани и няма да е след това качествен. Сега. Ето. Признавам те за майсторка. Ето, козунака отдолу и отгоре как е изпечен. Ето и другия. Ето го. Можем да се похвалим с добри на вид козунаци. Дано след малко, баба казваше да се обиколят нивката, малко да изтинат. Защото не е полезно за стомаха такъв топъл козунак да хапнем веднага, нали? Но след малко, след някой друга минута ще го опитаме и да видим и на вкус дали са толкова добри, колкото на външен вид. Но да, може да се похвалим с добре изпечените козунаци и да носа ви вкусни на вас. Много благодаря за тази рецепта. Отново трябва да проявим търпение, да мине известно време, за да ги опитаме. Да, това аз още в началото казах. Това е едно от най-дълго приготовленията, които са за Великден. И това в детските години беше най-вече мириши, ухае, искаме да си предизвик. А баба казва да обиколят нивата. Трябва питката и в козунака да се обиколи нивата, което за нас като деца беше едно от най-трудните неща да изчакаме. Да се обиколи нивката, а някой път има случаи, когато казват чак утре за Велик ден, днеска още пости, не може утре. И така. Отново благодаря за рецептата. Призовавам ви, уважаеми зрители, да си запишете продуктите, които са ви необходими, за да може да си приготвите този великденски козунак вкъщи. Надя, справи се прекрасно. Чудесна си. Благодаря ви. До нови срещи. Заповядайте отново в нашето село с други кулинарни рецепти, които ще приготвим за вас. Със сигурност фулклорна трапеза ще се върне отново в Правда. Благодаря. Великденски козунак. Необходими продукти: 150 мл. Прясно мляко, 20 грама мая, 150 грама захар, 4 яйца, 130 мл. Мазнина, 2 ванилии, кората на 1 лимон, 700 грама брашно, щипка сол в брашното. Това беше последната рецепта за днес, приятели. Преди да се разделим, ще ви припомня, че и в следващият епизод на Фолклорна трапеза ще може да проследите рецепти от село Правда. За другия път имайте готовност да видите как в селото се правят агнешка чорба, расол с агнешко месо и лопуш с булгур. Уточнявам, че и трите ястия се приготвят в Правда, както на Великден, така и на Гергьов ден. Гледайте ни и следващата седмица. За днес от мен и екипа на предаването. Довиждане! Thank you.
Thank you.